Ядем с крижини и манго. Кажете мангото. Намираме се на 50. да, изложението за кемпери и каравани. И ядеме с крижини. Кучетата ми е станала розова. Това ще стане жълто. Влизахме в едни кемпери на кемперисти, нали така? Яко ли беше вътре? Да. Само че дето не видях много в тях. Като реклама за... Не, това е като бебешки филма. Ето така. Какъв вкус е? Манго. Тате, то с който скоро ще трябва да се пие. Тате, това е като бебешка храна. Така ли? Само че замръзнало. Бебетата не ядат замръзнало. Те ядат... Те като са малки май не ядат. Да. Ядат само мляко. Точно така.